Sei che escuché mi sto ti begatle vai già ci siamo da top pat kadar Коля, барниста тази. Да, че нещо. А, ето така се вижда вече. Това ще рекла да се обърна. Е, ба, не мога да се обърна. Той като попира, разбираш и аз. А, ти че ще му дърваш, мора. Сега да почка да го дърваш. Да, го търпам. Да, от тъмно така отгоре. Почивка си утре, други ден си почивка до вечер. Утре ще видим как ще бъдем. Не направим сигински едно, дай. Говора записвали се да не говорим? Да. Това може си направиш един актова снимка без грешка. Направиш и бела даш. Може, да. Хайде, спирам го.